Старозагорският митрополит Киприан отслужи тържествена литургия в Одрин в храм Свети Георги по покана на генералния консул на България в Одрин Васил Вълчев. По предложение на генералното консулство наистина е, от миналата година започнахме заедно, разбира се, и със съдействието на Светия Синод на Българската православна църква, да провеждаме на този голям празник Свети Георги, който е храмов празник на нашата църква в Одрин, Българската православна църква, да има съслужение и да има със сигурност, нали, български митрополит. И в тази връзка съм много благодарен на негово високо преосвещенство митрополит Киприан, който много радушно и така с желание, нали, с български дух възприе инициативата, подкрепи и дори, както виждате, и с хора на катедралния храм Александър Невски, вече наистина става една празнична служба, която е много радостно за всички българи, които идват на службата и които посещават града. Да се пее на български в Одринската църква е голям пробив за дипломацията ни, тъй като до момента, за последните 13 години, откакто храмът е възстановен, нея се пее само на гръцки. На службата по повод Свети великомъченик Георги Победоносец присъстваха редица представители на държавната и местните власти на Турция и България, сред които Метин Оскан, представител на Министерството на външните работи на Турция в Одрин, кметът на Одрин Реджеп Гюркан, генералният консул на България в Одрин Васил Вълчев и други. Всички православни църкви в Турция са под шапката на Вселенския патриарх Вартоломей, а за да служи високопоставен български свещеник в Одрин, е необходимо и неговото изрично разрешение. По този повод владиката на Стара Загора проведе среща в Истанбул с патриарха. За последната година българската държава инвестирала над 50 000 лева в поддръжката на храма. Българската църква в Одрин е спасена от отец Филип Чакарък. Сега в нея служи неговият син Александър, а внукът му Георги, който в момента учи в Пловдивската семинария, ще поеме грижата след него.